Здравейте на всички! Днес ще направим... Днес ще ви представя една мини RC количка, така наречените колички в кенче, както виждате, кенче за отваряне, които са хит на пазара, не са много скъпички и ще видим какво горе-долу представлява. Окей, имаме си кутийка, имаме си антенка, имаме си клаунчета, имаме съответно вътре имаше и опътване, имаме дистанционно, след предварително съм поставил батерийки, имаме и количка. Общо взето сами може да предположите какъв, с какъв размер е тя. Да, внимателно се вади. Смисъл, ето тук е копченцето, което се натиска. Това явно е дистанционното управление. Сега ще свием и антенката. И това е самата количка. Ето виждаме отдолу. Имаме си настройки на сервото наляво и надясно. Имаме си бутонче on и off. Даваме на on. Най-вероятно количките ще дойде при вас незаредена. Тук отзад се слагат батерийките. А ето тук отстрани се намира и жакът, с който количката съответно се зарежда в тази буксичка. Първите ми наблюдения относно тези колички са, че имат малки вградени батерийки, удобни са, приятни са за игра. Също така зареждат се бързо, но съответно и бързо се изтощават. Нека да видим, явно нямаме батерийка. Хубаво е да се сложите батерийки в самото зарядно, дистанционно извинявайте. И ето, само че е хубаво да се изключи количката, за да може да се зареди. Ето така, както виждате, светла лампичка. В момента количката се зарежда. Най-вероятно ще са и необходими около 2-3 минутки, за да може да се зареди, след което съответно ви дава, може би за около 5 минути зареждане, горе на изус, ще ви даде и 5 минути каране. Но интересно е. Нека проследим какво се случва. След като се смисъл, ще оставя да се зареди, след което ще продължим с видеото. Другото е доста бързо за размерите си. И изключително пъргава на повърхностното пластмаса под ламинат. Малко ще се затруднява на килим, но каре около 4-5 минутно зареждане, води до около каране около 6 до 10 минути. Както виждате, при движение напред и назад се включват фаровете и стопа отзад. Дано съм помогнал. Радвайте се и се забавлявайте. Това е количка, която не е от скъпия клас. Може да се намери от порядъка на около 25-30 лева.